Добър вечер, гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост тази вечер е Илия Левков, председател на индустриален клъстер електромобили. Темата ви е ясна, която ще коментираме, и разбира се, този преход от двигатели с вътрешно горене към електрически електромобили, електрически превозни средства. Защо я избрах тази тема? Защото тази седмица в средата стана ясно, че Европа налага мита от порядъка на до 38% върху електромобили, произведени в Китай. Идеята, разбира се, е ясна. Малко протекционизъм, малко антидъмпингови такива решения, защото и европейския достъп до китайските пазари не е съвсем безпроблемен. Там решенията се взимат на държавно ниво. Здравейте, господин Левков. Добре дошли. Здравейте. Благодаря, че ми гостувате. За мен е чест. Радвам се, че сте тук в студиото. Кажете сега как гледате на тия 38% мита. Дали пък не са и 48%? Каквито и да са доста плахи и отново казвам, че са политически инструмент за икономически тормоз на крайния потребител. За разлика от Америка, Европа много плахо увеличи процента на митата. Америка ги направи 4 пъти. От 25 на 100%. Сега Европа от 25 на 38 или 48, колкото и да са, в крайна сметка всички ние като потребители ще го платим. Надявам се в различните европейски държави да не е толкова добра данъчната система, казвам в сумиление, защото върху тези мита се начисля и ДДС. Тоест, ако митото е 48%, сложете му и още едни 20% в него, така че със сигурност цената ще бъде доста по-висока, отколкото очакваме, повишавайки митата. Добре, добре. Вие критикувате решението, ама Европа не случайно е най, как да кажа, доброто място за живеене в света. Нали? От социална гледна точка, от гледна точка на разпределение на богатството, гледна точка на охолен живот. Знам, че на много хора това им звучи твърде абстрактно, но в Китай не живеят по-добре по никакъв начин. Та Европа в продължение на 130 години примерно култивира една автомобилна индустрия, която се явява гръбнака на европейската икономика. Една кокошка, която снася златни яйца. И сега в последните години изведнъж се оказва, че нали, един Volkswagen е два пъти до четири пъти по-скъп от съпоставимия китайски модел. Само, че китайския модел, да кажем, в съсобствеността на фирмата има присъствие на китайската държава. И когато китайската държава налива пари в капитала на тази фирма, която произвежда електромобили, това не може да бъде юридически класифицирано като държавна помощ, да кажем. И по тая причина разликата в цената става в пъти. И заради китайския контрол върху редките метали, които се използват за батериите, заради по-късите вериги на доставки и заради не знам си какво си, Volkswagen се оказва неконкурентоспособен. Европа е длъжна да защити автомобилната си индустрия, защото в Германия Volkswagen, само неговите заводи са няколко десетки хиляди души. То е нормално. Потребителите страдат, ама да кажем работещите в индустрията, ами в Словакия, ами в Унгария, ами на други места. Коментирайте това. Ами с удоволствие, ще го погледна от една друга гледна точка. Да, китайската държава инвестира в своите електромобилни компании, но пък Европа създаде финансови стимули. Ох, то е вярно, че и германските, германския Баден-Вюртенберг ли беше, има собственост в Volkswagen. Това е вярно, но това е по-скоро изключение от общото право. Ами Фиат също имаха собственост от държавата, Рено също имаше така собственост от държавата, даже френската държава първо започна с 5-6 хиляди евро субсидия още така в зората на електрическата мобилност. Но да кажем, това е една правилна стъпка. Директното финансиране, въпреки че за мен покупката, отново ще го повторя за може би 100 или 1000 път, не знам вече колко са, не трябва да се купуват, трябва да се наемат и да се ползват под формата на лизинг или някакъв друг такъв финансов инструмент. Защо го казвам това нещо? Защото... Как беше? Следите ли политиката? Един новоизгрял български политик каза, че всеки истински мъж трябва да си има кон. Тоест кола. Ами,
Нямам честа да съм го чул, за който съжалявам. Може би някой ще се сети за кой говоря. Да, много голям пропуск в живота ми. Но другото нещо, което е, за което казах, другата гледна точка. Европа, да, 130 години иновации, просперитет, страхотно място, невероятни работни места, обаче направи две много стратегически грешки. Едната от тях е да изгради заводи в Китай, давайки да им даде цялото ноу-хау. И какво се оказа? Китайците не са само работници. Значи Китай изгради една армия от инженери, които не само че обследваха тези технологии, ги подобриха. И подобриха ги, връщайки подобен конкурентоспособен продукт на два пъти по-ниска цена в Европа и в Америка. И какво се оказва, че китайските автомобилни електромобилни производители, т.е. тези компании, които произвеждат електромобили, предоставят или продават или произвеждат много качествен продукт. Лично аз, бидейки в Барселона преди няколко месеца, видях този SUV на Xiaomi, Xiaomi, не знам. Xiaomi, да. Xiaomi. Да. Ами, харесвам автомобилите, от малък се занимавам с автомобили, но искам да кажа, че доста дълго време не можах да си затворя устата. Тоест, те в момента правят невероятно качество, с всички негативи, които могат да се чуят в социалните мрежи, за това, че грозото е кисело и така нататък, с всичките негативи за батерии, за децата в Африка и така нататък, просто искам даже да го коментирам, защото е излишна загуба на време. Все пак, вие сте уважава телевизия, не бих си позволил подобен разкуп на време. Европа загуби икономическата битка в точно това състезание. Кой е по-добър? Китай, чест и почитания, успя това нещо да го направи. И знаете ли какъв ще бъде рефлекс или действието, отговор на това действие? Какъв? Ами, аз съм сигурен, че те ще продължат процеса, който Джили направи с Volvo. Сигурен съм, че ще си купят част, сериозен процент от акциите на така наречените стари автомобилни марки, европейските компании. Не за нещо друго, просто защото те в тази конкуренция губят много пари и те се обесценяват. Така че китайците пак ще влязат на пазара и пак ще заобиколят всички тези такси, които ние в крайна сметка трябва да платим като крайни потребители. Тоест те обръщат парадигмата и обръщат по много интересен начин, интелигентен начин тази битка. Това означава инвестиране на китайски пари в Европа. Това означава местните работници, означава фирма регистрирана в Европа и да плаща данъци в съответната държава. И по-различно е, отколкото да идва готов китайски продукт. Не? Ами Европа има също един много, коментирахме го в студиото на вашата телевизия, Китай има страхотен инструмент за въздействие. И то е европейско типо одобрение. Тези краш-тестове, да, и други, НКАП и прочие. Точно така. Всичко това нещо, ако се направи по правилния начин, би била много по-добра мярка и много по-добра защитаваща интересите на местните производители. И на потребителите също. Категорично, така. Категорично. Да. Ние говорим за продукт, нали, който задължително трябва да покрива определени стандарти и изисквания, така че потребителят също ще бъде щастлив от това нещо. Но... Добре, дайте да дигнем камбанарията още малко по-нависоко, нали. Урсула фон дер Лайен дойде начело на Европейската комисия в първия си мандат с тая така наречена зелена сделка. Изведнъж пандемия, после война в Украйна, недостиг на енергоносители, цялото това нещо, което се случи, в комбинация направи така, че тази зелена сделка е ясно вече на всички, че не може да се случи с тази скорост, с която много хора искаха да видят, че се случва. Самата Урсула фон дер Лайен, понеже е човек от Европейската народна партия, има всички основания да се очаква, че ще остане за още един мандат начело на комисията. Не съм врачка, не мога да съм сигурен, но към днешна дата така изглежда. Манфред Вебер от Европейската народна партия също е осъзнал нуждата на политическо ниво и на европейско Брюксел ниво да се пазят интересите на европейските производители на автомобили. Той направи интересно изказване, че ЕНП,
започва да работи в посока отмяна на тая ранна забрана на двигателя с вътрешно горене 2.35. Има и още един процес, още една тенденция, която ще ви помоля да коментирате. Това, че изведнъж, когато в много държави, включително Германия, спряха субсидиите за електромобили, продажбите спаднаха значително. Въпреки, че Илон Мъск, нали, от позицията на маркетингов гуру, направи огромни отстъпки в цената на най-новите си модели. Там също има много голям спад в продажбите, има срив. Някак си вторичния пазар на електромобили също не се развива особено добре, защото хората ги е страх да си купят електромобил втора употреба, което означава, че който купи колата нова, претърпява след това огромна загуба на пари при препродажба на автермаркет. И очевидно там също има махало, което се люлее. И след това махало ма е тръгнало в обратната посока. Съжалявам, че зададох толкова дълъг въпрос, ама исках да кажа всичко, което ми е на сърце и в главата. Да. Ами, да, действително, зелената сделка дойде, може би, малко и ни свари малко неподготвени, малко предварително дойде. Още повече тези последствия, които се изброиха, които изброихте, в крайна сметка, те доведоха точно до това леко, как да кажа, негативно отношение към зелените технологии. Негативното отношение и към българските въглищни централи, което е отвратително. В смисъл, не следва по този начин да се гледа на този проблем, а трябва да се търсят инвестиции, как това производство да се изчисти от гледна точка на емисии. Или филтри, или каквото е необходимо там сероочистки. Не съм специалист, не искам да влизам на дълбоко. Тогава трябва да се намерят други стимулиращи нови технологии, зелени технологии, средства и системи за тяхната подкрепа и развитие. Проблема с всички тези нарушения на веригата на доставки, всичките тези вирусни пандемии и така нататък, включително ваксини и какви ли не още други неща, не случайно го казвам, доведоха до едно недоверие на хората относно стратегическите визията, стратегическите намерения и планове на Европа, в каква посока ще поеме. И когато това нещо се разклати, тогава вече и хората усещат тази една, как да го нарека, плахост или недоверие в новите продукти. Те така хубаво се разклатиха, че сега като гледа човек резултата от изборите, нали, и се коментира, че зелената сделка я се случи, я не. Ами, тя е зелената сделка, как да кажа, тя е страхотно нещо, много добро. Говоря за недоволството на хората и победата на крайно десни, консервативни, популистски формации в различни държави от Европейския съюз. Ами, те първо ще берем плодовете от тези избори, дано не роди нещо крайно. Mm-hmm. Защото крайните неща винаги чупят каквото и да било. Дори когато една пружина пренавие, тя се чупи. Колкото така да има някаква далечна аналогия, но за мен зелената сделка беше отправната точка от това да се стигне до тази точка на насищане, където вече процеса на електрическата мобилност няма как да се върне както преди години назад. При, може би, 30 години, когато бяха пуснали 1000 бройки електромобили, след това ги прибраха. И даже има филм, кой би електрическата кола. Така че това сега няма как да се случи. Достигна ли тази точка на насищане според вас? Ами, аз съм категорично съгласен и убеден, че тя е достигната. Още повече, че тези темпове на развитие, дори в България, значи, спрямо 2022 година, когато още бряхме негативните плодове и негативите въобще на вируса, на пандемията, спрямо 2024 година имаме двойно увеличение на електрическите автомобили, и регистрирани в България, двигат се полицията. То е видимост просто око и без статистика, нали? Така, това означава, че вече има един много интересен натрупан брой електрически превозни средства. Тук, нали, не слагам тротинетките и така, които ги виждам всеки ден. По улиците на София, Пловдив, Варна, Бургас, нали, да не пропусна някой град, ще ме извинят. Ето е електрическата мобилност. Винаги се чудя нещо. Защо, ако това е така,
все още инфраструктурата я няма. Напротив. Напротив, дори инфраструктурата я има, но няма това е типичното българско желание за обединение. Защото имаме примерно 10-15, може би и 20 оператори на зарядна инфраструктура, което трябва да бъде. Те трябва да бъдат обединени в една единна информационна платформа, каквото намерение имаше Министерството на транспорта, информационните технологии и съобщенията. Може ли да го обясните това по-подробно? Ами, какво би решило, ако има единна информационна платформа между операторите на зарядни станции, да кажем? Ами, ще започна малко по-отрано. Значи, директива 94 от 2014 година, забележете, при 10 години, което вече е регламент, изискваше едно от отговорните за това министерство в България да бъде водещ по тази директива, отговорно, и да може да предоставя на всички потребители, и български, и чуждестранни, под формата на платформа, където той да види на това място дали има зарядна станция, каква мощност е, каква цена на зареждането има, дали е свободна. Това бяха няколко от точките, на които трябва да отговаря тази информационна система. И до дата днешно да сте чули нещо такова. Сега приказа, не съм, аз за това питам. Ами, ние се опитахме няколко пъти това нещо да го предложим, да посъветваме, да дадем нашето експертно мнение. Това и да сложи зарядни станции, да кажем, на магистралата по пътя за морето. Какъв е бизнес модела? Ти продаваш ток с някаква надценка или бизнес модела не е съвсем ясен? От какво печелиш, ако имаш зарядна станция? Значи, ще направя преход с отговора на предишния въпрос. Това нещо, което не направи държавата, всъщност направи частния бизнес. Но, за съжаление, то пак е на парче. Тоест, всеки оператор си създаде своя платформа информационна, на която човек може да отиде да зареди, дали ще бъде с приложение, дали ще бъде с дебита или кредита, карта, банкова. Вече няма никакво значение. Но тази единна информация, за да може човек да си планира пътуването, защото това нещо е смарт пътуване, с смарт автомобил. Смарт, че няма стигане. Ами не просто човек, ако реши да спре на магистралата, т.е. да не чака след 200 км, когато вече е полузаспал и вече едва не се напикае. В ролята на защитниците на коня при появата на първи автомобил, нали? Разбира се, не, както и, нали, на времето конярите, какво са хвърли са на една сезмея срещу автомобилите. Това е, нали, част от израстването на обществото. Но ето това е добрата крачка, защото планирайки си пътуването, вие ще спрете след 150 км на Пловдив, да кажем на еди коя си бензиностанция, където има изградена зарядна станция. Да си я букнете, т.е. да си я запазите в рамките на 5-10 минути. Вие сте и там. И аз ще шофирам до Пловдив или ще рова и запове да буквам разни неща? Говоря предварително. Предварително. Човек си планира предварително пътуването. Много става сложно. Ами, въобще не е сложно. Въобще не е сложно. Въпрос на навици. Малото поколение е изцяло в телефоните. Изцяло в тази виртуална среда. На тях им се отдава това нещо в пъти повече. Така че, младото поколение, това, което израсва... Ако има насищане на зарядна инфраструктура, ако има достатъчно, така както има бензиностанции за бензин и дизел и ЛПГ, тогава няма ти се налага да букваш каквото и да било. Категорично да. Но преди това, като се върна назад във времето, когато имаше две газ станции, говоря за пропан бутаната в Пловдив, в София, хората пътуваха от провинцията да отидат в Пловдив и в София си заредят евтино гориво. Което свършва, докато се върнат там, ами, откъдето тръгнат. Не е важно, че са си заредили евтинко. Нали? Другото е с метан станциите. Докато те се изградят на всеки 80 км, между другото това е... Аз за това ви питам за бизнес модела. Аз се чудя защо няма изграждане на достатъчно и насищане. Защото може би бизнес модела куца. Ами, то... Или го няма, или не е ясен, или не носи достатъчно пари. То е, за съжаление, като всеки нов продукт е силно административно... ще кажа рекетиран, не е точно рекетиран, но затруднен. Защото тези наредби за преместваемите обекти важат за урбанизираните територии. И там всяка една община може да облегчи или съответно затрудни. Всеки нов кметски екип след местните избори започва тези неща уж да ги прави и забравя до края на мандата си. И много често се получава така, че вие, за да изградите една зарядна станция, ви струва в пъти повече, отколкото самата зарядна станция. И не за нещо друго, защото
Зелената станция изиска няколко важни фактора, които вие трябва да се съобразите с тях. Едното е дали има достатъчно мощност, как ще обезпечите тази мощност, как ще управлявате и на това място колко паркоместа могат да бъдат отредени, така че движейки се, паркирайки се към тези две паркоместа, да се съобразите и с пътна полиция, за да не се получават съответно конфликтни ситуации. Това нещо е толкова демотивиращо за всеки един бизнес, който решава да инвестира в зарядни станции, че това е резултата към дата днешна, въпреки че е в България. Процента зарядни станции спрямо електромобили е по-добър, отколкото да кажем в Германия или в Нидерландия. По-добър от Германия и Нидерландия? Да, говорим за процентно съотношение. Тоест ние сме 6-7 към 1, т.е. 6-7 електромобила към една зарядна станция, докато те са 8-9. Така да. Че в това... Това е много интересно. Да. Интересни данни. Още повече, че в България вече има достатъчно добре организиран, организиран зарядна инфраструктура, така че вие да може да пътувате безпроблемно из цялата държава. И нещо, което тези няколко дни говорих даже с колегите, трябва да попитам още 2-3 оператори на зарядни станции. Виждам, че в Северна България, обикновено там, нали, винаги говорим, че Северна България е по-слабо развита, по-малко инвестиции и така нататък, но се оказва, че в Северна България има може би повече зарядни станции, колкото в Южна. Което така ми дава Там хората от Северо-Истока, от там първи навлезнаха в територията на електромобили. Но гледам какво правят колеги, които инсталират в Видин, в Монтана, в Лом, зарядни станции, то бързо зарядни станции с висока мощност. Което така ли ще обезпечи един коридор, защото зарядната инфраструктура не е просто да отиде да чакате да си заредите електромобила, а да създадете поток от клиенти, които различно разбират начин на предвиждане. И да му създадете възможност той да направи нещо. Дали ще си купи кафе, дали ще обяда, дали ще вечеря или нещо друго. Но предложиш вегетариански хот дог. Защо не? Така. Защо не? Нали? Тоест, всичко това нещо може да бъде точно този бизнес модел, който самите зарядни станции или хъбове за зареждане теглят след себе си. Така че това е една огромна възможност за инвестиции и за бизнес. Много благодаря за този разговор. Аз съвсем умишлено провокирам от време на време. Нали, моята роля е понякога да играя адвокат на дявола. Надявам се да не ми се разсърдите. Никакъв случай няма. Мисля, че такъв тип разговор е и по-интересен за гледане и слушане. Благодаря. Аз също. Благодаря и желая успех. Илия Левков е това, председател на индустриалния клъстър електромобили ГОЗ в света бизнес. Дано сме ви били интересни. Това беше всичко от мен за тази вечер. Вие останете с Bloomberg TV България.